Добро утро. Правя рекап за последните 2 седмици. Предната седмица не съм правил клип, защото имах само 3 трейда и то това с брейк-ивън, тъй че нищо интересно. И изчаках тази седмица да мине. Така първият е 8 септември. Има някакво голямо изсипване. Pullback прави. Взема Азия, Лондон, хай на събраната ликвидност. И прави Market Structure Shift. Има SMT. И аз влизам, което е добре по стратегия, но е загуба. И не съм записал някакво описание. Следващия. Така пък нещо подобно. Previous Day High, Лондон. Previous Day High го взема Лондон. High. Така имаме SMT. И Азия High FZ. Тук е някаква консолидация. Взимаме тази ликвидност. Прави Market Structure Shift. Вземам за шорт, като таргетирам горе-долу тая ликвидност. Не е много чист price action, има SMT, предния ден е с предния ден S&P, TT, Liquidity Sweep, 5 минутен Market Structure, Strong, много силен, едночасов. Не съм прикачал други снимки, ама след тръгването надолу съм изместил 100% на лика печалба. И чаках с оберенето на ликвидност и обръщане. Bullish Bias Manipulation, взета ликвидност, 5 минутен Market Structure Shift. Така, едночасов Order Block. След първия 5 минутен кендъл не ми изглеждаше много добре и изчаках малко и преместих стопа на малко печалба след това си за рейндж. Да, помня, че продължи. Тук почна да консолидира. Мене ме затвори. Продължи нагоре, взе тая ликвидност и си за рейнджи. Така влизам на лонг. Чист bullish bias. Тук мисля, че точно отвори Нью Йорк. Направи лека манипулация надолу. Breakup structure и аз влизам. Bullish тренд, прави си манипулация, обиране на Азия Low през Лондон сесията. Значи манипулацията се случва през Лондон сесията. Отваря Нью Йорк, прави връх, след това пробива с инерция и аз влизам bullish order full. Така е супер bullish тренд. Въобще няма изобщо смисъл да се търсят някакви шортове. Супер тежък bullish 4 часов. И 1 часов.
Да, след този връх, връща надолу, аз си местя take profit тук, до този връх, и ми го затваря. Като мисля, че ако си бях оставил 100% тук, той си прайс акшн да си продължи само нагоре. Изчаках Солпана да дойде на зоната, която исках. Аз я лоу, едно част в Order Book. Направих формация за Entry и влязох. Значи тук съм влязъл. Обира някаква ликвидност. Тук мисля, че са на Order Botsите. Добре, сега виждам, че няма толкова импулсивно булиш движение. Този пример, ако беше един 5 минутен, така силен, по-голям от този, да кажем, е някаква индикация за обръщане. Да. В такива моменти по-добре да се изчака повече конфирмация. И чак тогава да се влезе. Така, тук имаме SMT, опиране на тая ликвидност от S&P 500, Market Structure, тежък дебел червен кендъл, 5 минутен, неутрален байас, SMT, London Sweep, така, Liquidity Sweep, Engulfing 5 минутен, Market Structure, Shift 5 минути и моето Entry. Като така, ето това е от и трудните моменти в трейдинга, където са тест за нашите емоции, за нашата психика, където накосам да ми затвори 80% от печалбата, то връща и ме затваря на 0. Като след това, много добре помня как се продължи надолу. Мисля, че стигна дори до тия нива или по-надолу. Втория ми take profit беше тук някъде. Така и да, след този трейд не съм правил, не съм вземал други. Това е четвъртък или петък. Четвъртък. Така влизам. Bullish bias, SMT, S&P 500, London Wall taken, liquidity take, tap order book, едночасов, bullish reaction, market structure, shift 1 минута, inverted gap плюс FVG, импулсивен пробив. Тук engulfing има. Така отбиране на тази ликвидност с SMT има. Inverted gap. Breaker block.
Да. Не е най-доброто entry, обаче добре, ето имаме брейк на тази зона, може би ентрито ще е да бъде или след затварянето на този кендъл с стоп лоса и тук и да направи риск to reward по-добър, но и този не е лош никак. Като тук на хая затварям 70% и го оставам на местия стопа някъде по-нагоре, за да ми затвори печалба. И така вземам 1,6. Това е за рекап за 2 седмици.